my friend. We're gonna play the Terraria, Terraria. That's in a prime egg. It's good. Yeah. Това принцеса Лея ли беше? Добре първата. Да, това беше принцеса. Don't want green. Не искам зелено. Нито червено. Ти това слънце. What the fuck? Oh my god. Що? Аз съм блок. Уху! Искам да се напълнуи. Да, Той е лорът. Няма да правим нов. Сега да започваме. Къв си ти, бе? Някакъв... Не да пробвам да играм нещо. Не, за вас сте... Почва тук да го така трябва да го чупя като на Майнкрафт. А не, яко. Не, ми взимай неща да бъде. Thank you.
leche. Cookie sandwich cake. Ah! Oh, big sacka, what the fuck? Kim dana bit? Azum jo. Bure, dana pray. Aha. Kaka. Get out the way! Get out the way, bitch! Get out the way! What's up? Да, уровень. Брата. Оп-оп. What the fuck? Никого не бей, брата. Свенмен. Боли стана. Няма да се скому. Хайде. Направих си врата, чуй! Сега е тук. Знах, че толкова си висока. Тук няма как да влизаш и така, и тук не има дърво. Това няма никакъв смисъл, това. Аз сега имам домашните отврата. И са много, и са тестове. Иначе някои домашни са много яки. Например, един път ни дадоха домашни, украдете вярното. И ни дадоха. Написаха ни един текст, някакъв текст там пише. Кое обращение си ще използват? И аз тогава се, нали стане много лесно. Това направо ме разби. Това разби. Айде, айде, айде. Аре, де! Вижте, аз се чу това дърво. Не го мързи, че чу ти зърто. Не, ей! Ти, лош си, че на някакъв... Из някакво... Чучина на хълма. Има столове, ти бъд, искаш ли ме? Явно. А не, те искам да се върстат. В стата. О, какво е дърво? Я за какво е дърво? О, това са... Куда браства горе па сега? Ей, есть това тука. Как се чуш? В инструменти. Яко. О, къв то чува? О, да, чуш. Did you want me? Did you want me? No. I don't. I thought I would. Call me. Look for more. Може ли печ кое се прави? Трябва да може ли пори? Не са. Фуентас.
Torch. Oh, yakut tek sete Dore, dai, grasso a casa va, dove stai? Su scape da vis che fa lì, scape qui che mi sta qua. Ya da benim peçka mı olsun? Lütfen o da mı olsun? Madem o da ne? Zıkır, kamen ne ki? Bak o. Gold, copper. Bunu çarşı. Ha, gold. Gold, ya çıta. Aaaaaaç! Fama si spuska preslicetu. Трябва може да направиш пешка. Стрела. И как ще прави печка? Не може да си направиш печка? Защо? Пък събирам повече камъни. Ууу, тоя меч се върти. Ония не се въртеше. Какво през нощта зомбите ли идват? Птица! Ако идват зомбите и крипари, вече и скелет. Идват скелети. Само съм чула, че има някакво гигантско око, дека може да трепе. Аз съм чула, че има едно гигантско око, дека трябва да трепеш. То на дълбоко земята. Само знам едно, що му мреш, ще спалва точка, къде ти спалва. Спалва. Или трябва да се направиш легло, аз не знам къде се прави легло. Може би звълно, тук няма овце. О, ето! Печица. Яко. И? Куда се прави с тази пе... И какво да прави с тази печка? Да, тяка, горе-долу с кръста. Еми, горе-долу, какво беше епизод? Доста, който беше. Шикува се. Да. Ела бе, ела. Зайче. Ела ще. Какво става? Какво това е? Отвара, за какво за? Май за хел. Но първо иска да направим яко нещо. Което ще стане много яко. Ама има ли такива неща, които стълби има ли сега? За горе на таш и трябва да скачаш просто някак на да се скачаш на това. Явно няма зомбите ни... О, какво е това? Яко! Това като натиснеш такова, като искаш да слезеш надолу, само се чукаш надолу и ти се слизаш, това е много яко, че го използвам. Е така за ето това. Това май ще се чукаш. Добре, значи имате само такива желенца, което е лесно. Да. Което е лесно, няма. Оп, оха! Скочи. На него ли? Какво беше това? Какво беше това желе? Аааа, зомби! Fuck the zombie shake! А, ти са две! Нищо не мога.
sucker. Yeah, sucker. Die. Headphone. Pau coli. Сега, кръв чест. Такива неща чести има ли? Пак да харнеш. Две са! Кажи ми, разбери ли врата? И кажи здрасти. Кажи здрасти, снимам. Кажи здрасти. А, здрасти. И това снимам в момента на Терария. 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 Ти написали си домашните? Ого! Знаеш от кога? Ааа, окото се опитва да влезе в къщата ми! О, това го размазах! Не, сериозно, аз нищо не съм написал. Сега ще да напиша. Сериозно, когато аз седна и ти ставиш. И това беше края, довиждане, да много съм ви харесал. И чао! Да-ра-да-ра-да-ра-да-ра-да! Subscribe!